Може би няма човек в България, който да не знае кой е Росен Плевнелиев. Но малко са запознати с неговата история преди да стане държавен глава на републиката. Той е един от онези българи, които решават, че в чужбина ще намерят своето развитие и щастие. За трудните моменти, премълчаните истини и цената, която е платил за да бъде президент, говори Росен Плевнелиев пред Емануела Толева в Навиците на успеха. Роден е в семейство на учители. Завършва Техническия университет в София и е най-добрият програмист в България за 1982. Три години по-късно заминава за Германия, за да работи като строителен работник в Хамбург, макар че не говори немски и не разбира нищо от строителство. 4 месеца се налага да спи в колата си, но само след 2 години има собствена строителна фирма с офиси в няколко германски града. Днес той е стожерът на българската технологична екосистема. Обектите му са из цяла Европа, в това число и 2 летища, това в Атина и Хонг-Конг. Минава през драматични лични моменти и загуби, но никога не спира да вярва. Любящ съпруг и баща на 4 деца, той често и съзнателно излиза от зоната си на комфорт и вярва, че търпението и постоянството са гаранция за успех. Негов ментор и близък приятел е покойният държавен глава на Израел Шимон Перес. Представям ви президентът Росен Плевнелиев. Искам първо да ви благодаря за тази среща и за привилегията разговорът ми днес да бъде именно с вас. Благодаря ви. Добре сте дошли в офиса на президента Плевнелиев. Как бихте се представил днес? Добронамерен, добър човек, коректен, горд баща и съпруг, обичан и обичащ и вярващ. И не националист, а патриот в демократичното европейско развитие на България. Какъв си представяхте или мечтаехте да станете като малък? Президент или предприемач? Това е много интересно, защото аз бях един от най-добрите математици и програмисти в България, но не съм го планирал. Аз бях един от топ-менеджерите в България, но никога не съм го учил. Аз бях доста успешен министър, може би министърът с най-големия и най-високи рейтинг в историята на демократичното развитие на България, но никога не съм си представял, че ще бъде така и не съм го искал. Както и бях един, бих казал, коректен, добронамерен и успешен президент на България, без да съм го планирал. При мен беше така. Много пъти съдбата ми подаваше ръка. Аз усещах този момент и когато погледнам сега назад, си казвам, нямам за какво да съжалявам. Имате ли успешни навици? Да, имам такива и вярвам, че те са част от успеха. До някъде може би идват от моята зодия, аз съм телец, но аз съм ужасно постоянен в нещата, които правя, които считам, че са смислени, важни. Проекти, които са смислени, градивни, семейството, децата, приятелите. И там съм просто изключително фокусиран и постоянен. Минавал съм при изключително трудни моменти в живота си. И знам колко е важно да бъдеш търпелив. Защото само тези, които работят по смислени проекти и идеи и са въоръжени с търпение и с постоянство, ще успеят. Останалото, аз не считам, че егото на някого е форма на успех. Не считам, че успех е в парите, в колите, в това, което външно можем да демонстрираме или в бройките, или в цифрите. Успех е колективно усилие и много ми се иска да успеем като общество. Посято е семето на това от днеска за утре да мога да успея. Това не е устойчив успех. Успех, освен всичко, той не е от днеска за утре никога. Той трябва да бъде устойчив. Има ли някоя рутина или навик, който още в ранна възраст родителите ви са успяли да възпитат във вас и до днес берете плодове, когато това присъства и прилагате това в деня си? Баща ми ме научи да бъда добър човек. Той беше изключително добър човек. Широко скроен, отворен за всичко и всички. Като учител в един много труден регион, Гоцедечевски регион, където имаше десетки села и всякакви най-различни хора, бедни, всякакви неинтегрирани. Наш малък апартамент от 2,5 стаи беше отворен за всякакви хора. И аз се научих да бъда отворен към хората, да ги приемам такива, каквито са, да бъда добронамерен към тях, да ги слушам внимателно. Това ми помагаше през годините да постигна много. И разбира се, майка ми, която отвори таланта в мен. Математическият,
А програмирането оттам дойдоха след това вече и уменията да дигам високо летвата и да постигам високо резултат. И преди всичко, търпението и постоянството са качества, навици, ако искате, изключително важни. Те са мощно оръжие за този, който знае как да ги владее. Ако вие сте търпелив и постоянен в това, което правите, сигурно ще успеете и ще стигнете далече. Това ли е нещото, което искате да научите и децата си? Да, много искам да ги науча на търпение и постоянство. Не винаги ми се отдава. Искам да мога да им дам цялата информация за това какво се случва по света, но искам те сами да изберат пътя си. Също обичам да сменям училищата, защото считам, че едно дете не бива да му е комфортно. Начинът, по който минавате през трудностите, програмира съдбата ви. Опитвам се да не им налагам нищо, защото искам да носят отговорност. Ако имате някаква универсална рецепта за похват, който използвате в трудните и тежки за вас моменти, като рутина или като нещо, към което се връщате и се захващате за него, за да минете по-лесно, какво е то? Истината е, че минах през много тежки и трудни моменти. Дори, разбира се, най-тежкото, което на един човек може да му се случи, е да почине детето му. Това беше един драматичен момент в моя живот. Минах през развод в труден момент с дечица, прекрасни. Бях сам, като президент бях изключително атакуван. Мога да кажа, че съм, може би, най-атакувания президент на България. Беше изключително трудно. Чувствал съм се самотен в много моменти. Но никога не съм губил вярата. Бил съм в Германия на минус 20 градуса Хамбург. Вярвайте ми, е най-студеният град на Германия, в една кола, която дори не можех да запали двигателя, защото нямах пари и такива неща. И постоянството, и търпението, и вярата, че тези трудности, през които минавам, са именно толкова трудни, защото има смисъл. В трудностите има огромен смисъл. И ако вие минете по един смислен начин през трудните моменти, ако щете Господ, ако щете съдбата, ще ви се отблагодари петорно. И аз съм бил примера за това. След като спах една тежка зима в една кола, 2 години по-късно вече имах офиси в някой немски град. След като се върнах в България, ми откраднаха колата и какво ли не ми се случи първата нощ, няколко месеца по-късно аз бях най-щастливият човек на света и започнах да градя огромни неща в България. След като бях министър и нищо не разбирах от това какво е да си министър на регионалното развитие, но вярвах, че с търпение, постоянство и коректност мога да успея, аз започнах от нищо и няколко месеца по-късно вече бях най-популярният министър на България. И след като трябваше да мина през тежки моменти в живота си, включително и едно ангелче, което е така мой ангел-пазител на небето, мой голям син Филип, който се отиде, но съдбата ми се върна тъпкано с едно друго ангелче, които всяка вечер ме радва, когато четем приказки и сме заедно. Аз мога да кажа, хора, вярвайте, ако сме в трудности и те още не са приключили, просто не сме стигнали до добрия край. На 9 юни предстои да бъдете лектор на събитието на България Лонцио, живот и кариера, защо в България. От позицията на личният ви опит, на предприемач, на човек, който е живял зад граница и се е върнал на президент и държавен глава, какво според вас мотивира избора на младите хора да напускат държавата ни? Аз бях пример на точно това. Млад, току-що завършил, добър програмист и реших да напусна. Защо напуснах? Това е защото търсех бързи резултати в моето кариерно израстване и защото търсех перспективи. Тогава видях една деструктивна фаза на развитие в България и това ме мотивира да потърся решение в чужбина. Тръгнах с надеждата, че мога да подредя живот си с честен и почтен труд, с уменията си, които имам. Аз съм пример за това, че практически се върнах в България един от първите и се оказах щастлив, което не бях в Германия. Намерих себе си, което не бях в Германия. Страшно много приятели, семейство, деца. Оказва се, че качеството на хората в България, които виждам на ежедневна база, е много по-добро от качеството на хората, които срещам в Германия. И на то отгоре имаш време за много повече неща в България, отколкото на други места в света. Тук човек всъщност има едно страхотно качество на живота. Но най-интересното е, че тук в България вече има и страхотни кариерни възможности. Какво можем да направим, за да мотивираме избора
на тези хора да се върнат обратно тук? За съжаление, се намираме в тежка фаза. Аз изключително съжалявам за това. Без да критикувам никой, не е целта на това интервю. Но ние в момента изпращаме погрешни послания към българите в чужбина. Когато постоянно в последно време обясняваме, че сме най-корумпираните, че сме най-бедните, когато сме се разделили по всички възможни линии брутално, това са възможно най-грешните послания към българите в чужбина да се върнат. Към тях ние трябва да имаме съвсем друг подход. Искам да ви кажа, че самият аз бях в една инициатива, която се казваше Return. Поставях български общности, особено в Съединените щати, и ми направи впечатление, че нямат необходимата информация за това всъщност какви са промените тук. Когато дойдат, една голяма част ти казва: вау, София се променя за добре. България се модернизира. Това лошо ли? Защо трябва да го охулим, да го спрем, да го блокираме? В крайна сметка считам, че е необходимо национално отговорно усилие. Вие давате пример. Защото вашата инициатива е свързана именно с това, правилната информация за нещата в България и лошите, но и добрите, да стигнат до милионите българи, а нека те да вземат сами своето решение. Вие безспорно сте много успешен, но чувствате ли се успешен? Деня си. Честно да ви кажа, да, чувствам се успешен. Искам да разкажа тези истории на успеха на младите хора, защото искам да са по-успешни от мен. В крайна сметка, трябва да говорим за успеха и за неуспеха, защото страшно много ми се ще. И аз вече, да, съм успял човек, на мен не ми трябват пари, аз съм свободен, мога да отида където и както поискам. Аз бях такъв успял като човек, като предприемач в ден първи, когато влязах в политиката. Но мен ме вълнува думичката смисъл. Разговорът ни с президента Росен Плевнелиев продължава и следващата събота в рубриката «Навиците на успеха». Голямото събитие «Живот и кариера. Защо в България» е на 9 юни в София Тех Парк. На него, освен отговорни работодатели, ще откриете и вдъхновяващи лектори. Освен на президентът Росен Плевнелиев, сред тях са и журналистът Светослав Иванов, предприемача Димитър Карайванов, Люси Дяковска и Маградич Халваджиан. Събитието е абсолютно безплатно, но трябва да се регистрирате на сайта на платформата «България те иска». Останете с нас, връщаме се след малко.